Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният клип. Както сте видяли от заглавието, ще направим GTA 5 тунинг предизвикателство на една много брутална кола. Преди това обаче искам да ви обясня защо закъсня толкова днешното видео. Не знам дали знаете, но не си бях в града на Нова година и буквално преди малко се прибирам. Имаше брутално задръстване, 3 часа почти не мръднахме от едно място и се прибрах доста късно. Момента е 9:20. Ще се постарява това видео да бъде качено максимално до 10:30. В принцип много хора биха ми казали, почини си, какво толкова е един клип, аз не изпускам. Много добре знаете. Така че може да го кача късно, но няма да изпусна. Още повече пък на втория ден от годината. Имах аз и няколко подготвени видеа, които бяха партнирани, но в последния момент ми казаха, ами ще отложим за следващата година и в момента тези видеа стоят некачени. А преди да започнем с тунинг предизвикателството на Dodge Charger-а, ще завъртим на колелото на късмета, като често казано не ми трябва този репатрак, така че по-добре да получа пари или RP. А вие ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. И разбира се, този буклук ще го спечеля, за какво ми е? Вау! А, и още нещо! Искам да благодаря на абсолютно всички, които вчера ми честитиха имения ден и новата година. Та, още веднъж честита нова година на всички и едно огромно благодаря. Нямам възможност просто да отговоря на абсолютно всеки по-отделно и за това ви го казвам сега. Освен това и в Инстаграм просто ме заринахте и сигурно един час стоях и отговарях и съобщенията нямаха край, нямаше как да се справя. А и още нещо, с мен е господин Фродо. Хело? Така, дай да поръчаме колата. Господин Франклин ми звъни отново. За какво ме тормозиш, бе, приятел? Дали е тук? Его е, това второто не е ли? Опа, ето го! Така, а между другото, тази кола предполагам има брутален тунинг. А не, че и бъфалото няма, сега хора ще видите. Просто бъфалото е толкова нацепено. Така, познай. Сега е на долния етаж. Този гараж май е малък. Виж какво спечелих току-що от колелото на късмета. Репатрак. Така. Dodge Charger 2015 година. Я да го тестваме на топ спид. Звукът му ми харесва. Това са го издокарали. Я да видим обаче без тунинг какъв топ спид ще изва... Без тунинг какъв топ... Добре си. Да. След 4 дни без камера и не мога да говоря. Я да видим какъв ще му бъде топ спида. Без тунинг. Абе, заря ли се гърми? Фро! Майката човек. Фро! Дръж се! Така. Ау, километража му отвратително малък. 180 близо вдига. Ако правилно виждам, или е 170 това. Нещо такова. Сега ще го тунигоме тук в този Los Santos Customs. Така. Първи стънт с тази кола. Несполучлив. Я гледай са. Лей! На човека доматите заминаха. Тук ли ще тунингуваш? Да, не най-модерният. Да, ясно. Така. Тези с началото, знаете, всичко на макс. Опаля, спирачки. Фронт бъмпари. А, да видим. Ще я направя звяр, ти казвам. С бяло по-добре да бъде. Да, това с бяло и черно е окей. Така, двигател на макс. Ауспусите. Разбира се, че два ще бъдат. А, моля! What? Това е странно, но не ми харесва. Предпочитам две тръби. Е така. Експлозиви не. Капака отпред. Що бе, що без експлозиви? Е, защо съм експлозиви? Не. Ай така. Това е, да, това е окей. Ай така. Чакай, то сега ще видим
Как ще се съчетае с останалите неща интеркулера? Ей така с двете. Лайтс. Ксенони. Без такива. Ливари. Това ливари не е зле. Едно и също. Не. Не. Добре, ще добавят ли едно хубаво ливари най-после? Ау, това горе-долу, ако не беше не. Бензиностанция, ще жде добре. Не. Не. А! Горе-долу. Горе-долу. Да. И? Добре. Добре. Майкато чили само това с... това първото. Кое е първото? Това с линията. Mm-hmm. Да, ма а дали ще... някоя добра линия. Червено и синьо. Ай, с синьо ще го направим. Такова отзад да добавям ли? Изглежда добре с него. Ай така, да, ай ще го поставя. Огледала карбонови. Плейта черен. Опаля. Пребоядисваме. Така не е въобще зле. Да. Мене радва. Такъв метал много добре стои. Златна не. Ай така ще направя за момента. Не съм правил скоро такива коли. Матовите също може би ще стоят добре. Гърдело, да. Ау! Ако може да се слага и друг цвят. Хром. Мале, едно време всички бъгнати коли, които се правиха в GTA бяха хромирани. И секъндари. То какво има секъндари? Нищо. Така. Trim color. Това отвътре. Това ще си го оставя графит. Така си е добре. Roll cage. Ще му сложим, разбира се, там. Така. Покрив. Ей, няма ли... Е, това едното е добро. Да, едно доводе. Това отпреде, отпреде. Ми... Няма! Не ми позволява Welcome to GTA. Чакай. Нецни си. Не знам. Не става. Ама мен така ли не че това не ме кеви? По-скоро бих му сложил е това само. Е така карбоново. Да. Едничко продаваме с къртове. Карбонови. Спойлер! Май като че ли беше си е най-добре. Кое? Без. Без. Що не е такъв? Mm-hmm. Виж го. Това е като великата да. Китайска стена, брат. Какъв спойлер е това, ако не е тайна? Не, тия големите не, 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 не. Според мен е някакъв е такъв. Е това, е това. Е, това ще му добавя, за да се виждат и линиите. Смъкваме надолу. Трансмисия. Състезателна турбина. И още две неща. Гуми. От безплатните. А то всъщност никой не съм разбирал. Каква е разликата? Едните са хромирани. Аз исках хромирани, защото е метал. Чакай. О. При малко ги мина. Според мен така ще са най-добре. Как? Дай надолу. Къде ще... Тия не са зле. Е, от тука надолу. Е, тия са много добре също. Мхм. Или ето тези. Те също. Ай, тези ще сложим ето така. Да, тъй като че ли си най-добър. По принцип мога и да ги пребоеди съм, ако искам. Не, не, то това си е... А, това е само линията отстрани. Точно, точно. Мога да я направя сложи синьо. Синьо, да, да се такова към лентата. Какво синьо е такова ли? По-светло или по-тъмно? Е, по-тъмно, като че ли? Да. Да, е така е добре. То се води Bright, ама аз не виждам де е Bright. И прозорците затъмнени. Така. Когато да изглежда убийствено на вам. На много ме изкепи. Ама като е на по-тъмно е по-добре. Да, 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 да. Като е много по-добре. Я да се върнем и да тестваме сега на спида как е.
И е 4-местна, което ми харесва. Защото повечето мъса околи са двуместни. Интересен е стопа, защото свети само от вътрешната страна, виждаш ли? Отвън не свети. Я да видим сега. 200 би трябвало да ги направи. А, чай. Да, като всяка мъса около, разбира се, ще скочи. Така, да видим. Това трябва да е 140. Или то са през 30, нещо такова. По-различни са тука. Но 200 го виждам определено. Охо! Добре сме! Макар и по баир минахме топ спида на колата без тунинг. Сега на влизане в града може и да превърти километража. Я да видим. Ако няма толкова трафик в този онлайн, ще е хубаво обаче. Не, колко вдига? Среди с преди. Като че ли игра не е много бърза? Еми, набирането има разлика. Е, са, тук съм до 200 вече. Не дай ми, почти го пипам. Че едва... И факъпнах. Ами 200 и нещо ще се вдигне, 220. Но... Може би с 20 км е по-бърза от без тунинг. Но по принцип, тук, примерно, Т20 колко вдигаш ли? О, не знам, е, това няма, да ги, няма как да се сравняват с Т20. Т20-ката е супер кола. Имам чуш, че всички... Това с какво се води? Мъсъл, това ти казвам. Това е, значи аз. Мъсъл. То не вдига много. Но е 4 местно. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Пак се извинявам, че го качвам толкова късно. И че трябваше малко така набързо да го направим. Но, но не зависиш от мен и просто се постарах. Така че да не изпуснем ден без клип. Та, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още тунинг предизвикателство, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!